Чарли Чаплин. Най-разпознаваемото лице в историята на киното. Животът му е скандален. Скандал в киното. Скандал с жените. Скандал в обществото. Скандал в политиката. Той е скандал за САЩ. И това си е факт. За своето време той е един от най-известните личности, с които американското кино се гордее. И в същото време е позорно изгонен от САЩ. Личният му живот е изпълнен с драматични обрати и скандали, които днес биха прекратили всяка кариера. Всяка, но не и неговата. Твърди се, че е споделил живота си с над 2000 жени. Имал е 11 деца от 4 брака, повечето от които започват, когато съпругите му са едва 16 годишни. От фалшиви бременности и рекордни за времето си разводи, до политическо изгнание, Чаплин беше човек на крайностите. Защо геният винаги е търсил любовта сред твърде младите момичета и как накрая намери покой в Швейцария? Започваме поредица за жените и живота на Чарли Чаплин. Очаквайте историята на съпруга 1, Милдред Харис. Последвайте ни, за да не я пропуснете. Благодаря, че ни гледахте. Бъдете с нас, ще продължим да ви разказваме скандални и интересни неща от света на филмите.